Клуб 147. Ново ниво в билярда и снукъра в духа на професионалните играчи. Клуб 147. Професионални билярдни снукър маси с ефектен бар. Модерен дизайн, качествен звук и клубна обстановка. Пловдив, Фрилон център. До финала, след отборни срещи, стигнаха най-добрите играчи през сезона. Доказали се с ранкинг достиженията си и победите през предишните турнири. Първо място искам да поканя Цветан Видилов. Следващия играч, който няма нужда от представяне, но все пак ще го направим, това е Георги Величков. Искам да пожелая на двамата успех, спортенска игра и нека по-добре победи. Добър ден и от мен. Найден Спасов ще коментира тази финална среща между Георги Величков и Цветан Видилов. Нека да бъдем свидетели на един качествен финал. Първият фрейм ще бъде открит от Георги Величков. Още от началото на фрейма Цветан Видилов атакува трудна червена топка. Като че ли Цветан Видилов иска да избегне тактическото надиграване, направо дотират на втората част от играта, самия потинг. Но този мисъл му изигра лоша роля. Вместо той да започне фрейма с точков актив, го прави Георги Величков. Не е лошо опусиране към черна. Ъгълът не е малък, но е доста благоприятен за продължение на брейка му. Доста добре се справя с този удар. Нормално да беше изпитал притеснение, но всичко е наред.
Величков има изключителен поглед над играта. Много подредена игра. Голям плюс е това за него. Предпочита да играе сигурно. Отпраща бялата към балзоната. Shot to nothing. Крайният резултат е доста добър. Цветан вижда само една червена топка. Дали ще има сила да премини средния джоб. Предпочита да не играе тази червена топка Георги Величков. Ъгълът за средния джоб е доста малък, което я прави трудна за наличване на вкарване. Добра дължина на бялата, която в момент се намира на борда. Този път всичко е наред пред Стан Видолов. Червената премина линията за средния джоб. Всички цветни топки се намират в горната част на масата, което усложнява сейфти ударът, така че Георги Величков беше принуден да атакува тази червена топка за средния джоб, което го прави доста добре. И дължината беше доста голяма, следователно пропуск. Трябваше да се подсигури. Крайният резултат е заложена топка за Стан Видолов. Не лошо подразване. Трябваше още малко за да бъде реализирано. Удар от средна дистанция. При нейното вкарване Георги Величков ще има лесна черна.
Пивът, който създаде, не е лош. Ще може да атакува червената топка за среден. Синята топка ще попречи малко на вкарването й, но той се справя без проблеми. Но отсъствието на синята топка от оригиналната й позиция малко или много ще бъде усложнение за него. Добро вкарване на розовата, но продължението няма да е от най-лесните. Най-логичното решение е сейф. Това също е добра тактика на Георги Величков, да прави малки серии и сейф. По този начин обира по-лесните топки и след това не остава никаква игра на неговия противник. Не очаквам пропуск. Топката беше изложена на джоба. Беше добър бонус за него. Плюс това Цветан Видов направи фаул 4 топки. От 4 точки. Извинете. Изключително попадение, много добро пасиране също. Дали ще рискува тази черна? Оглеждах по-скоро жълтата топка, защото натинг може би. Играе изцяло на сигурно. Доста фатална грешка за Цветан Видов. Може би искаше да направи доста добър атакуващ сейф, с който след това да осигури добра игра, за да натрупа набързо точки в актива си. При цялата маса розово за средния джоб с добро пасиране. Получи се немалък кик, въпреки това всичко е наред.
тази топка дали минава. Трябваше му малко повече късмет. Дали обмисля доста интересен плант. Доста атрактивно. Щеше да бъде, ако беше реализирано. Амбициозен удар, но не беше увенчан с успех. Точно обратното. В момента Цветан Видов се намира в добра позиция. Черната топка трябва да я забрави за момент. Блокиране от червените трябва да помисли за тях, за да може да освободи пътя към черната топка. Доста бързо загуби инициативата. И розовата топка в този случай ще бъде използвана най-често за комбиниране. С тази синя топка, ако беше бялата направила по-добър контакт, щеше да осигури доста по-добра игра. Предпочете сейф пред крос дабл. Решил е твърдо да играе дисциплинирано, подредено, за да стигне до крайния успех. Много добра траектория на бялата топка с перфектна сила. Той отвършва с него сейф. Нямаше да е лошо, може би бялата да направи някакъв контакт с цветни топки, за да не се получи този крайен резултат. В момента Величков има червена дълга топка.
нормално при такива удари състезателите да се подсигуряват. Цветан Видов се изостава точка, но въпреки това добре играе с бялата топка. Сейфти ударите му се получават доста добре, което ще му помогне, за да се опита да спечели позиция. Като че ли ще атакува тази топка? Не е сейф отново. Не е сполучлив този път. Именно тук говорим за тази добра сейфти игра от Цветан Видов. Тук що той спечели позиция, с която се надяваме, че той ще се възползва, за да видим един добър брейк. Червените топки са много добре разположени. Не би трябвало да има проблем. Няма топки по борд. Но просто някакси посилента, които прави той, си усложнява живота, което води до нов пропуск. Този контакт с червената едва ли ще му помогне. Дано това да не смути Георги Величков. Явно се получи климатик сейф. Доста странен термин. Но защо да не се въведе в снукър терминологията? Доста трудно. Все пак е вътре. Тези две червени топки би трябвало да ги направи задължение. Ако иска да вземе този фрейм, трябва да помисли на червената топка до борд. Този път
Ръбчето не прибра топката. Без проблема я вкарва. Добро пасиране за синя от правната страна. Фреймбол едва ли ще бъде атакуван. Цветан Видолов изостава за доста, но както са разположени топките, има шанс да бъде ръчиста на масата. Необходимо е просто да се концентрира, да започне неговата си игра. Изключителен удар. Може би това ще е обратния момент. Доста добро пласиране. Винаги е било проблем вкарването на черната топка и след това връзката между черна и жълта топка, но той го прави без проблеми. Фронтална топка. Трябва да играе с бакспин. Никакъв проблем. С лекота много добре пасира. Дали ще открадне фрейма на Георги Величков? За сега всичко върви по учебник. През един борд доста добро посиране за розова. Ще има шанс за лесно посиране към черно. С доста фалц той посира черната, но силата на бялата беше в доста. Много добре започна този брейк. Стигна до черна топка, има я в наличност, но разума в него едва ли наделява, но той направи пълно отчистване на масата, перфектен брейк и той открадна фрейма на Георги Величков и повежда с 1-0. Тук що той показа добра психика. Неговия стил. Цветан Видолов добре открива тази топка. Добър сейв. В същото време вау, какъв удар. Доста силно изиграване.
за среден. Предпочита сейф. Макар че имаше опция едната червена, която е частна от групата, имаше подходящ ъгъл да атакува за среден. В същото време да се опита да посяра бялата топка за черна. Предпочете по-сигурния начин да прати бялата към бол зоната. Доста силничко изигра този удар. Добре вървеше бялата. Дължината дойде в повече и в момента Цветан Видолов има червена за черен джоб. Добре застана за черна, но това не му върши работа. Трудна топка, която той успя да реализира. Ще избере топка от ползоната, за да може да бъде налична червената топка, която се намира в горната част на маста. Сега нещата добре върват за него. Добра дължина на бялата, използвайки жълтата топка. Сега вече има възможност да използва цветните топки с по-голяма стойност за комбиниране. Този контакт с червената го отведе към черната топка. Успя при този голям ъгъл да въде бялата топка. Доста обещаващо започва. Изключително много добре се получи този удар също. Използва само черната топка.
използва тази червена топка за спирачка. 32. Явно тази кражба, която беше направена там видео в първия фрейм, по-скоро действа стимулиращо за Георги Величков. Може би се е досъл и в момента показва всичко, което може да направи той на 100%. Абсолютно всичко се получава много добре пасиране. Вкарването му точно от центъра на чело. 41. В момента неговата игра е такава, когато гледаш отстрани, всичко изглежда елементарно, което показва класото, което той притежава. Безспорно, Георги Величков е един от малите таланти в българския снукър. Тук може би не е много доволен. Бялата е доста централна спрямо черната. Налага се да използва доста сила, за да пасира. Но бялата в момента е точно където трябва. Всичко за сега при него върви по мети масло. Направи half century break. А защо не century да бъде свидетели? В момента Цветан Видеов просто само наблюдава от мястото си и е напълно безпомощен. Поглежда към розовата. Това, което в момента прави Георги Величков, изключително много радва окото на снукър почитателите. 80. Дано това механично удължение да не бъде проблем за него. Всичко е наред. Супер. Публиката е затила дъх в очакването да видим Century Break. 61. За съжаление няма как да се опита да направи 147.
чувства леки притеснения. Неприятното е, ако играе с розова топка, тя ще бърне въртануляното му място и червената топка, която се намира до нея, ще бъде по-трудно реализирана. Трябва по-добро посиране и трябва да поработи доста по-добре на бялата топка. И за съжаление, точно това е причината на мета, която той вижда с този брейк. Но въпреки това, той направи изключителните 81 точки, което показва, че снукър нивото в България се покачва. За наше щастие. Истински палци Георги Величков все така да продължава и да прави все повече и по-големи брейкове. И в момента с този великолепен брейк Георги Величков изравнява резултата 1-1. Клуб 147. Ново ниво в билярда и снукъра в духа на професионалните играчи. Фрейм номер 3 разбира Георги Величков. Фрейм номер 3. Георги Величков открива този фрейм. Дано Георги Величков да запази тази инерция. Да видим там видео как ще отвърне този брейк. Добра дължина на бялата. Беше поздравен от Величков. И все пак чая налична за вкарване. Пропуск, но все пак беше доста трудна. Лошо вкарване, но бялата топка е доста близо до борда. Техниката на това видео не му е дневира отново. 6. Необичайен пропуск. Фрейм 6. Естествено, че е най-логично да използва тази червена топка в бол зоната, за да изиграе един добър сейфти удар с възможност за поставяне на снукър.
синята ще бъде прикрада. Няма да може да върне белата към балзоната и съответно Георги Величков отново е позиция, за да открие един брейк, който може и да се надяваме да бъде още по-добър от миналия в първи фрейм. Няма да е лошо също така да погледне и към сината топка. Това ще улесни неговия брейк. И това прави той. Доста добро посиране с подходящ ъгъл, за да слезне към групата червени. Тук ще има възможност да използва и черната топка. Доста подходяща е ситуацията да се даде добър ъгъл, за да се опита да развие групата червени топки. 14. Има 3 откъснати топки от групата, но 2 от тях са до спонт и са доста рисковани за атака. Но все пак той ще се придържа към вечната максима. Има ли отделени топки, трябва да се вкарат и чак тогава да се прибегне към Cannon Shot. Но още тук е разочарован от това, което направи. Направи елементарна грешка, която някакси не отива на неговата класа. Цветан Видолов може би оглежда топките за Canon. Явно все още е рано. Иска да извлече максималното, което може и да прибегне към този рисков удар. 8. 9. Видолов изглежда, че е влезнал в пълна концентрация и се надяваме, че ще отвърне на Георги Величков с един нелош брейк. Но за съжаление отново загуби инициатива. Елементарен пропуск. Имаше и късмет, че общите линии нещата са добре. Величков няма пряка топка, с която може да открие нов брейк.
Много добре се получи този Canon Shot. Имаше късмет, че също така остана в позиция, защото много често след Canon просто така се поддържат червените топки, че се препокриват. Дори е възможно по някой път да се случват и фолове и така нататък. В случай съдбата е на неговата страна. Доста високо беше дигнал щеката си, но просто обстоятелствата бяха такива и въпреки това доста добре се справи с тази ситуация. Брейка продължава. 16. 17. Доста добре стои на масата също така. Тези пасирания, които ги прави, са перфектни. Винаги успява да създава правилен ъгъл. Удар от странна дистанция. Нямаше как просто да посира по-добре, тъй като бялата беше точно фронтално спрямо сината топка. Много добро вкарване. Георги Величков е един изключително добър брейкбилдър. Може би тук избърза, подцени топката. Много срещна челюстта на чува. Но имаше шанс да бъде покрита тази топка. Дали ще предпочита да играе със свърв, дали ще рискува толкова. Има тази възможност. Играе на сигурно, мъдро. От този удар се желаеше повече. Някак си уверената игра, която показва Георги Величков, показва, че Цветан Видов доста се наблюдава един голям стрив в неговата игра.
има шанс за да направи една добра точкова серия. Добре са разположени топките. Неприятното е за него, че двете червени топки се намират близко до жълта, кафява, зелена, които не носят чак толкова много точки. Ако иска да натрупа повече точки в актива си, е нужно да разкарва бялата, за да може след вкарването на червените топки да бъде пасирано към черна или сина топка. 8. Интересно защо атакува такива топки. Той самия е наясно, че на такава фаза, финал, просто някакси е грешно да се отиграва такива топки. Може би по този начин той показва несигурност в играта си. Без проблеми за Величков. Добра опция от цветни топки. Доста добра топка. Но тук пасирането не беше от най-доброто, което можеше да направи. 6. Тази червена топка ще го отведе до спокойствие, тъй като тя се явява фреймбол. Прави го безупречно. Много добре. Има за какво да бъде доволен. С тази червена топка при нейното вкарване той ще осигури 100% победа в този трети фрейм. Червената се удари доста рано в борт, съответно пропуск. Все пак Цветан Видолов ще се бори до край. Крайна сметка не е чак толкова страшно положението. 31 точки разлика. 16. Всеки си има фенове Да, естествено. и противници, но естествено ние няма как да не сме съпричастни при положение, че той не е съгражданин. 17. Аз съм за по-добре. По душа ли? В началото на фрейма Цветан изпитваше някаква болка в рамото. Явно самата игра, която в момента му се получава доста добре. Издикува рамото му. Не, да. Болката не е от игра при всички положения. 23.
Цецо. 24. Червените топки са разположени доста добре за един висок брейк. С тази кафява топка има шанс да слезне с бялата топка до долната част на моста. Нали трябва да се вкара първо тази кафява. За съжаление е така. Добър сейф си от друга страна на цвета. Видимо. Или лошо пасиране. В случая е добър сейф. Да. Защото nothing да кажем. Браво, добър удар, който ще завърши без позиция най-вероятно. За него огромно съжаление си прав НЦ. Може би снукър ще опита от тук, след лек контакт с синята топка. Може би искаш да играе с стоп-шот. В същото време сината да бъде върната в близост до оригиналната позиция. В същото време да постави снукър зад жълта топка. Много агресивно, браво. Доста добър шиш, както ти казваш, Венци. Добър шиш. Това са едни от запазените удари на Цецо. Да. Прибързано тук. Да. Малко повече концентрация трябваше да вложи в този удар. При разлика от 15 точки, ако беше обрал 3-4 хубави червени в момента, това ще наклони везните много в негова полза. Но да видим, сега възможност пред Георги. Малко са затворени цветните, говорим за черната и розовата. Да, това е неприятно и трябва да комбинира с топки с по-малка стойност. Странен пропуск, неочакван. Той сами не го очакваше. Идеална възможност за Цецо тук за среден. Странен пропуск. Дали искал да играе с ширината на джоба и затова да е пропусната стопка? Абсурд. Удара беше, че си вкараме. Сейфти шот изпълнен сравнително добре. Да, зелената топка покрива по-голямата част от червените топки. Та на контакт с тази червена ще изпрати бялата отново в болк зоната. Добра траектория на бялата, но доста силно ударите. Подобен удар ще върне Цецо. Пак стана контакт с... О, не, може би тези две топки. Евентуален плант. Тези две топки са евентуален плант, като той може да се застрахова да върне бялата в болк зоната. Да ги използва като shot to nothing. Ето. Бялата отиваше точно в розовата и ще се спре в горна част на масата, но този туш, така наречен тънък туш, доста му помогна в случая. Жорко ще му върне сейв според мен с 2 борда.
в червената, 2 борда, бялата в болг зоната. Има опасност. Дали ще стигне до всичко наред. Добър удар. Сейфти удар. Все пак има налична топка. И естествено застраховка. Може би за синя. Да. Изключително добър. Браво. Това Получава овация от публиката. малко и шанс. Тук помогна на Цецо. Но удара беше добър. Според тебе, каква е комбинацията между един добър играч и късмет? Това е комбинацията. Да, комбинацията. Какво се получава сборно според теб? Какво се получава? Шампион се получава. Какво може да се получава? И поредица от хубави удари. Да, то самата комбинация от невежа и късмет понякога дава шампион. Какво да говорим за добър играч и късмет. Агресивна и малко прибързна игра от страна на Цветан. Най-вероятно иска да приключи всичко доста по-бързо. Усеща, че Жорко е извън ритъм и иска да използва момента. Браво, много добър удар, отвори си черната. Да, този контакт червената беше доста добър. Розова може би към среден. Няколко поклона към снукъра. Точно това прави. Браво. Някак си недоволен. Да видим, може би розовата ще застане на пътя. На пътя на щеката му. Не. Ще може да я отиграе. Не е толкова зле. Отново розова. Тази може и да я изпусне. Всичко е наред. Браво. От правната страна червената е. Ще има добро посиране отново. Било за черна или розова. Избора е негов. Тук на милиметри. Браво. Доста рисковано. Но сполучливо в същото време. Доста на време се опита да отлепи едната червена от борда. Имаше добра възможност. Разочароване не успя. Изключително удар. Добър удар. Решил е да сложи край на този Добър филм. удар на фона на тази музика. Вероятно ще следва снукъра за такава топка. Добър снукър. Доста добър Плътен, контакт с доста. кафялата. Доста плътен. Наистина, това беше рискован удар. Получи, защото бялата можеше да спре преди въобще да има контакт с кафялата, но в случай се получи доста плътен. Щеше да стане ужасно за него. Евентуален фрибол. Аз се прецаках така вчера. Също се не най-добрите. Браво, това беше изхода. Добър удар. Може би и Добър сейф. удар. Браво.
Тук трябва да бъде доволен Цецо. Браво на Жоро. Този фрейм е изключително важен за двамата състезатели. Браво. Много добро. Но аз съм просто с по-нисък стандарт и ми прави впечатление всички удари, затова казвам много често браво. Тоест ти си един истински ценител на снукъра. Ценител, да. Ето, браво, браво, браво. Тук бих се включил и аз. Бих казал браво. По-далече ми е микрофона, малко мирише за това. Отново ли браво трябваше да кажем? Даже два пъти браво. Това е вече почти снукър. Да, разбрах. Тук се разменят доста добри удари. Както се казва, аман от тънки удари. Да, но вършат работа и за двамата. Ето сега е възможност за да, откриващата на кудър. Откриваща? Да, червената към крайния джоб, но не посмя да я пробва за вкарване. Тук имаме shot to nothing в момента. Идеална възможност да постави снукър. Много добра възможност за shot to nothing, след което, ако червената попадне в джоба, да направи хубав снукър зад някой от топата, което е долна част на масата. Той се извини тук, що този туш не беше желан от него. Какво се случва тук? Господин Видов се изсра. Какво се случва? Все пак сме в ефир. Аз така се потопих в обстановката, че имах чувство, че съм сред публиката. Извинявам се на всички наши зрители. Георги Величков веднага се възползва от тази ситуация. Само жълта топка е застраховка за Цецо Видов. Каква е разликата? 10 и 7, 17 точки. 8. В момента той точно това обмислям. Жълтата ще му трябва при всички положения. Минимум. Ако направи комбинация с синя, розова или черна, ще му трябва и жълта топка. Мисля, че този удар е добър. Успя да създаде ъгъл. 18 и синята ще става 23. Ако вкара и жълта, масата ще бъде 25, разликата ще бъде 25. Много добре се получи този удар. Браво, като по телевизията. Точно като по учебник прави всичко. 14. А може би той е излезнал от телевизията. Знае ли човек? Какъв беше този удар сега? Само той се знае. 14. Аз лично не можах да разбера за вкарване или игра, или искаш снукър да поставя. Може би за вкарване игра, но удара тотално не се получи. Няма лоша цветна. Така че... мога да кажа, че Цветан Видов е в състояние да приключи фрейма при една грешка на Георги Величков. Да, при една по-съществена грешка, при оставена добра позиция, Цецо е в състояние да разчисти масата.
Добра траектория на бялата. Дали ще поставя снукър? Показа се малко. Има налища топка. Ето, ситуация за шиш. Казваме в кавички. Не шиш за ядни. Добре. Хубав удар. Тук виждам снукър. Ето го. Много добре се получи. Тук въпросът е дали синята лежи на траекторията на бялата топка. Дали скрива борда. Мисля, че не. Така че от този снукър лесно се излезе. Въпросът е как ще спрат топките, жълтата и бялата. Тук Георги Величков трябва да внимава доста. Не е нужно само да оцели жълта топка. Трябва му и сейф след това, за да гарантира спечелване на този фрейм. Той го прави доста добре. Браво. Удобна ситуация за снукър от страна на Видолов. Та на контакт с топката, един борд. Много силно, но може би имаме снукър. Твърде много бяха варианти. За розова, за черна, за синя. Най-вероятно той се е стремил към черна топка. Но мисля, че се получи. Беше доста тънък. Мисля, че се получи за синята. Да. Не би трябвало да бъде проблем на Георги Величков този снукър. Да, но е. Искаше да намери прекалено тънко жълтата топка, така наречен глънзинг шот. Не, неудобна е позицията. Мисля, че Цветан ще го върне отново да играе. Точно така. Прав се, Винци. Бялата е близо до борда, отива в противоположна посока на зелената. Ще да бъде глупав този опит. Тук най-вероятно след контакта с жълтата, ако питаш мен, ако Жорко отиграе удара със същата сила, ще заложи в жълтата за среден. Или евентуален фук. Плук с тази сила почти не е възможен. Силно. Идентичен удар. Поне знаем какво ще следва. I'll be back. Атака този път. Не. Ще погледне малко и се откаже. Чисто от... Такъв е Цецо. Доста атрактивен стил има той. Тук ще го демонстрира. Включително в топка. Малък шанс за него. Трябваше още малко дължина на бялата топка. Ще бъде принуден да играе сейф. Тук можеше всичко да се реши. Тук какъв е това сейф? Две топки му трябват на Жорко. 10 точки разлика. 4 и 5. За 9. Ето, приключихме. Бялата топка измина по-голям път. Ще се прецели 1-2 минути и ще вкара. Прави веднага корекция на стойката. Това е поклон към снукъра.
печалба. И в момента Георги Величков довежда с още един фрейм. А ние ще се върнем при вас след 5 минути. Това изключи. Клуб 147. Ново ниво в билярда и снукъра в духа на професионалните играчи. Клуб 147. Професионални билярдни снукър маси с ефектен бар. Модерен дизайн, качествен звук и клубна обстановка. Пловдив Фрилон център. Клуб 147. Ново ниво в билярда и снукъра в духа на професионалните играчи. Айде бързо, че започва куиза. Бързо, бързо, бързо. Sitting, smoking, feeling high in this dusty room, drinking morning coffees till the afternoon, looking for some reason, such a wondrous fool. I'm waiting for your love
and your sweet perfume. Hey, wap-a-pa-pa-pa-pa, we are wondrous fools. Wap-a-pa-pa-pa-pa, just trying to make it through. Wap-a-pa-pa-pa-pa, we are wondrous fools. Wap-a-pa-pa-pa-pa, just looking for some blues. Начало на прием номер 6. Доста добър откриващ удар. Малко разпръснати червени топки. Добър сейв от страна на Цецо. Пропуск. Доста зле свърши тази топка. Няма пряка видимост. Цветан Видолов към червените топки и отсъден фрибол. Доста добра кафява топка. Отново шанс за Цецо. Бялата не падна и има червена топка, която е готова за вкарване. Добра възможност също така да посира добре за синя. Доста атакуващо беше това. Как ще свърши всичко? Червена на джоб. Добро вкарване. Приложи стоп удар. Има налична черна топка. Успя доста добре черната топка да пъзне по борда, но излезна отново извън позиция. Доста малко му трябваше да постави снукър зад кафява топка.
Поздравления от Цветан Видолов. Наистина Георги Величков си ги заслужи. Всичко беше изпълнено много добре. Малко не му достигна. Остави една червена топка за Георги Величков. Макар и дълга, той не би трябвало да има проблем да я вкара. Той го прави категорично. Става много добре за черната топка също така. Много е важно Георги Величков отново да успее да се умее да създаде един добър ритъм, с който да успява да вкарва всяка една червена, да я комбинира и да се получи един добър брейк, който ще му донесе една нова тема към актива му. Също така е подходящ за Cannot Shot. Много добро изпълнение. Дали ще се вземе с него? Вкарването на тази черна топка ще му донесе Half Century Break. Втори за този двубой. Браво! Тук ще да реализира Half Century Break.
9. Десет. По всичко личи, че Цветан Виделов няма как да се пребори в този фрейм с Георги Величков. В момента Георги Величков е във вихъра си, той е спокоен вече. Тази черна топка е доста трудна, но дали има значение? Цветан Виделов едва ли ще се върне на масата, въпреки това да реализира тази черна топка по страхотен начин, като се фокусира за следващата червена. По всичко личи, че вече имаме нов шампион, Георги Величков, победител от 6-тия кръг на републиканското първенство по снукър в клуб 147. Георги Величков 29. They know my name. We the gang, Taylor just landed on the wing. On the road to riches and diamond rings. Fly niggas do fly things. Smoking weed with your bitches, the song we sing. Fly niggas do fly things. Yo, on the road to riches and diamond rings. Fly niggas do fly things. Taking pictures from the Chevy is the song we sing. Kids looking up at me cause I'm a G. Главник от републиканското първенство по снукър в клуб 147. Първо място за Георги Величков с страхотен екран. Без да се представи Цветан Виделов, който има да се представи също. Нека сега да го посрещнем с овации. Чувствам се след тази загуба. Чувствам се идеално, като изключи болката в ръката, знаете много добре. Доволен съм. Къде смяташ, че е сгрешил, за да не можеш да победиш Георги Величков? Просто заради болката в ръката не мога да... Нямам възможността да правя хубави брейкбой отбили. Петия време просто беше решаващ. Той ми каза, решава за да я. Все пак, доволен си, че се стигнал до финал? Абсолютно доволен съм. Предположим, че не съм играл доста време. Супер! Поздравяваме ти всички и се надяваме да играеш все така добре и още по-добре. Поредния брейк. Абсолютно всеки път играят топка за топка. Като изключим това, че се налага да мислиш за няколко удара напред, обжето всяка една топка е еднаква, не се различава по нищо, независимо дали съм на брейк от 10 или от 80. Може би изгубих, прекалено се забавих на розовата, където пък и изгубих ритъм.
че ако бях карал нея и бях се класирал, най-вероятно ще го направя. Важното в крайна сметка е, че крайният резултат е печелив за тебе. Трябва да се мисли за голи баби, за да не се разсева човек. Както казва Венци тук, изключително важна е концентрацията, да не мислим за други работи, освен за снукър. Поздравяваме те всички за добрата игра. И нека сега да връчим купата за най-висок брейк в 6-ти кръг от републиканското първенство. Как се чувстваш с тази купа? С това нещо се чувствам по-добре. Но има и още. Все пак ти стана първи. Ще получиш още по-голяма купа. Да не дойдеш ти в клуба на униемите околици. Поздравяваме те отново, се надяваме да жениш още по-големи успехи на българското ниво. Питай го как се чувства с другата купа. Как се чувстваш с другата купа? Това не е излишно. Аз две купи, питай го, аз две си убили. Taking pictures front the Chevy is the song we sing. Kids looking up to me cause I'm a G. Yeah. Wouldn't it be cliche to start my verse by saying something that I always say? The planes got it, I perfected my role in the science of aeronautics. I swear on my soul I would never co-sign no nonsense. Muscle car auction, I just pop it and then go ride it. Wait on the night to set it, really poppin' to drive it. Bitches run on side it, like those little Jamaican kids who saw that Benz with buns and hats inside it. Word the Wale, spit a OT in DC for 4 or 5 days. I got enough pair of fresh J's in my crooks bag. Smelling like a pound TSA, what they looking at. Wanna pat me down, came up with nothing, cousin. Pull away from ground transportation, puffin'. Bacon, cooks, berry muffins. Mind on the million, trying to get the shit is puzzling in the grand scheme of things. Where you fit in this discussion, you're on the road to riches and diamond rings. Fly niggas do fly things. Smoking weed with your bitches is the song we sing. Fly niggas do fly things. On the road to riches and diamond rings. Fly niggas do fly things. Taking pictures front the Chevy is the song we sing. Kids looking up to me cause I'm a G. Yeah. Can you show me?